Сега ще покажа как се прави издърпване и пускане или по-известно като drag and drop в Visual Basic. Drag and drop представлява техника, при която издърпваме нещо и когато го пуснем се изпълнява някакъв код. Ето тук в този текстбокс, каквото сме си написали, като го издърпваме и го пуснем, то се копира в един етикет. Също може да го направим с друг текстбокс, като го издърпаме и го пуснем в листбокс и се добавят нови елементи. За да може да правим drag and drop, ни трябва две неща. Елемент, който издърпваме и елемент, в който пускаме. За всяко от тези две неща ние трябва да се погрежим. Сега ще покажа с пример, че как става. За целта ще направим тези две задачки. Един текстбокс, който като го издърпаме и го пуснем в етикет, неговото съдържание се копира. Така, отваряме си нов проект. Отваряме си текстбокс. И лейбъл. Сега, за да може да дърпаме текстбокса, ние трябва да се погрижим за две неща. Първо, работим с събитието mouse down. Mouse down е събитието, което означава натискане на мишката надолу. Значи, като събитие имаме mouse down, имаме mouse up, имаме и mouse click, примерно. Mouse down означава, че сме натиснали надолу мишката, mouse up е когато пуснем клавиша и той отиде нагоре, mouse click е надолу и след това нагоре. Нас не интересува само mouse down, защото при изпускването ние държим мишката надолу. След това използваме вградения метод в Visual Basic do drag drop. Като на целта казваме контролата, която дърпаме, textbox 1, do drag drop. И този вграден метод приема два параметра. Първият е контролата, която ще дърпаме, в случая textbox 1. И след това drag drop effect all Visual Basic директно да го подсказва. Избирам го и това е всичко, което ни трябва, за да може да издърпваме textbox. Виждаме, че като го взема и го издърпам, се появява, сменя се курсора. Обаче като го пуснем, все още нищо не се случва. За да може да пускаме в която иде контрол, трябва да се погрижим за две неща. Първо, свойството allow drop. Тук от менюто със свойството си го сменим аз. Трябва да ни бъде true. Първото нещо. И второто е да кажем при събитието drag enter какво искаме да се случи. Това е label 1 drag enter събитието. Аз в случая искам съдържанието на лейбъла да присвои стойността на текстбокс. Label на текст присвоява textbox 1 текст. И ето вече си имаме drag and drop. Тук може да правим каквото си пожелаем, когато настъпи това събитие drag enter. Например, може да искаме цвета на лейбъла да става същия като цвета на текстбокс. И тук сега ще сменя цвета на текстбокса, за да има някаква разлика. Примерно на жълт. И виждаме, че се случва същото и с лейбъла. Сега нека направим и другото примерче, за което ще ни трябва текстбокс, който като го издърпаме и пуснем в един листбокс, да се добавя нови елементи в листбокса.
Така, значи първо нека видим как изглежда текстбокс по подразбиране. Ето виждате, като го вземем, нищо не се случва с курсора, което означава, че ние все още не можем да го теглим. За да може да теглим текстбокса, отново текстбокс 2, събитието е mouse down. И тук използваме вградения метод за текстбокс 2 до drag drop. Казваме контролата, която искаме да теглим, текстбокс 2 и drag drop effect all. Което означава, че може да правим всичко с текстбокса, след като го пуснем. Така, и след това си пишем кода за пускане в листбокса. Искаме 3 листбокса, при пускане drag enter да добавяме нов елемент. Листбокс 1. Обаче нещо не го харесва този листбокс. Това всъщност е list view. Значи трябва ни листбокс. Тези неща ни трябват. Listbox 1, drag enter. И тук имаме listbox 1, .items.add, за да добавяме нов елемент. И тук пишем какво искам да пиша в новия елемент. Аз също искам да пиша това, което сме имали в textbox. Textbox 2.text. Добре, нека да видим дали работи това. Ето ни го текстбокс 2, пишем някакъв текст, го издърпаме и го пускаме. Нищо не става. Тук допуснахме една често срещана грешка. Забравихме на листбокса да разрешим пускане, т.е. да сменим свойството allow drop. Ето го на листбокс, сменя свойството allow drop на true. И вече каквото съм написал в текстбокса се пренася и в листбокс. С drag and drop може да се правят много други неща. Като например, ако имаме някакъв текст в текстбокса, взимаме една картинка, която е гумичка и като я пуснем, тя изтрива всичко, което имаме в текстбокса. Или един лейбъл, като го пренесем върху друг, да се копира съдържанието от цвета му и много други примери. Повече информация за drag and drop може да видите на VSCOol Info на програмиране и в третия раздел урока Drag and Drop или издърпване и пускане.